Здравейте. Искам да представя телефона, който съм пуснал за продажба и реших да направя на малко видео заедно с снимките, за да може да вникнете в детайли. Както виждате, това е HTC HD2. Един от последните велики модели на HTC компанията. Всеки, който се интересува, знае за какво говоря, защото след излизането на HTC HD2 тайванската компания HTC изкара може би над 30 модела телефони. За сметка на това, ще дам за пример, че един от големите конкуренти Apple за последните 3 години има 3, те всичките са много добри. HTC, разбира се, опитва да угоди на всякакви вкусове. Това е една от причините за тази масовост, но нека да говорим в момента за HTC HD2. Както виждате, телефонът е с оригиналната упаковка. Държа да отбележа, че това е американската версия, пригодена за T-Mobile. За в момента може да мислите, че няма значение, но има и то голямо. Ще ви разкажа по-късно. Нека да покажа какво има в кутията. Както виждате, съм запазил доста от оригиналните неща. Това е в случая оригиналната лентичка. Нека да ги махна. Ще оставя и самия телефон на страна. Вътре в самата кутия, както виждате, тя се изважда. Нека да покажа. В ето тази част са включени ръководства, лицензионни карти и понеже отбелязах телефонът е правен за американския пазар. Имате информацията за T-Mobile, лиценза за Windows, много добър Starting Guide, който си е за HTC HD2. И тук е самата мисче гаранция това. Нека да не говорим за това, това не е толкова важно. Съдържанието в кутията още държа да покажа оригинални слушалки за HTC HD2, като освен слушалките имат и контрол. Виждате, може да дига от тях, да се прехвърля, защото това е един от добрите музикални плеери. Съответно, чисто нови две тапи, плюс клипс, на това даже никога не съм го отварял. И понеже все пак телефонът е американски, виждате, че зарядното е по този начин. Това не е проблем, защото аз ще осигуря адаптер или просто оригиналния кабел, който върви с него. Но нека да оставим тези неща на страни, те не са важни. И да се върнем на самия телефон. Държа го в ръката си, за да може да видите идеята защо и въобще колко е голям. Каква е разликата между HTC HD2 T-Mobile? И понеже T-Mobile е US, съкращението или жаргона е T-Mouse и европейската версия. Този телефон, за разликата европейски събрат, има 128 мегабайта повече RAM, което никак не е малко, а сравнение с ROM, тук може да говорим за двойно повече капацитет. Тоест, оригиналния HTC HD2 европейския, който има 512 мегабайта ROM, тук вътрешния ROM е с големина от 1 гигабайт. Поради спецификата на ROM-а, който е оригиналния Windows-ския T-Mobile, но както ще видите, това дава страхотно много предимства. Като основни неща, телефонът на външен вид почти няма разлика със своя събрат, плюс че тук копчетата са осветени, докато в HD2 европейската версия те са в един тон. Има много лека промяна в дължина, този е малко по-дълъг от оригиналния, но мисля, че казах хардуерно, този седи много по-добре. И сега нека да поговорим за самия телефон. Това, което ще видите, и затова пак се надявам и това правя това видео и го пускам в форуми, то телефон не е за всеки. И ще покажа веднага защо. Както виждате, в момента телефона работи с Android. Едно от големите предимства на този телефон, на американската версия пред европейската, е именно неговия 1 гигабайтов ROM. Защото по този начин може да се зареди съвсем напълно и в вътрешната памет на телефона една напълно оборудвана версия на Android. И нека само да покажа за коя версия говорим в случая. Виждате, между прочим, скоростта, тя е почти перфектна. Имам познати приятели с оригиналния Android устройства и те не работят толкова бързо. Тук става въпрос за Android 2.3.5 с Sense 3.5. И виждате версията, не знам дали се вижда на камерата, тя е от 13 януари. Наистина съм сложил най-новата версия. За тези, които се занимават от вас, това е ROM правен от Energy, от XDA форума. Има абсолютно всичко и абсолютно всичко работи. Още малко интересни факти, разбира се, които мога да кажа за самия телефон. Това, което кара телефона да работи, и то да работи много добре, е Snapdragon процесор, който е 1 GHz или 1000 MHz. Съответно, този телефон няма никакви проблеми с Android, нито и с Windows Mobile 6.5. Друго, което е интересно, и пак казвам, ако има някой желаещ, който иска да купи телефона, мога винаги да възстанови оригиналната версия на Windows. Последната беше 6.5, но повярвайте ми, тук това е бъдещето, наравно с iOS на Apple, затова ви съветвам да работите с Android. И още малко неща, просто искам да покажа работата на самия телефон. Аз мисля, че това може да направите такава справка и в YouTube, просто да покажа това, което аз съм сложил.
Защото наистина това, което в момента работи, е едно от най-добрите неща за HD2, тази версия на Android. Така, в момента вече съм онлайн, ще пусна един браузър. Знаете, че Android има предимство пред iOS, защото може да отваря флаш сайтове. Разбира се, не само, но има много други предимства. Нека да отворя един от тези. Просто показвам бързината на телефона, за да видите, че няма проблем в начина, по който работи. Нека да отида към пълната версия. Това в момента е Dirbug. Отворих го просто случайно. Искам да покажа, това е версията, която се вижда и на десктопа, нали, на PC-тата. С всичките флаш неща може да видите зума, нали, това не е проблем за този телефон. Всичките датчици работят, това също искам да го демонстрирам. Камерата работи, прави снимки, прави видео. Общото един прекрасен телефон наистина. Не мисля, че има какво повече да кажа и да покажа. Казах основните неща. Казах защо T-Mobile HTC HD2 е по-добър от европейския. И просто ставам на вас да прецените. Цената ще бъде обявена в самата обява и няма причина да не коментираме, тъй че ако имате интерес, просто може да свържете с мене през YouTube или да оставите коментар на блога ми velian.com. Velian се пише с Q, но винаги може да потърсите за мен в интернет. Да, нещо друго много важно, което пропуснах да кажа. Телефона е с скрин протектор от първия път. Тоест, отдолу, ако това го махна, екрана ще бъде абсолютно запазен. Тоест, нека тези от вас, които мислят, че има някакви драсканици отгоре, да знаят, че това не е така. Махаме скрин протектора, всичко е отдолу е ново. И може да видите как е запазен, защото този телефон винаги е бил в един гумен кълъв, оригинален към него. Просто е в другата стая, няма да го покажа. Ще го дам с него, разбира се. Вижте, корпуса металния е абсолютно запазен. Не на последно място, това, което искам да кажа, и нека просто да покажа, и с това ми се да затворя дискусията, само да изключи телефона. Още една от предимствата на американската версия е, че тук, и вие можете да видите по-късно, картата, която е включена, е 16 гигабайта. Затова мисля, че това също прави така добра разлика към стандартния пакет. Просто отварям, за да видите долу, значи как изглежда всичко. Ако отворя батерията от тук, което не е нужно, мисля, че за вадене на картата. Е, да видим, картата е в този слот. Ето, може да видите, 16 гигабайта, оригиналната карта. Аз ще го дам с нея, разбира се. Така съм го взял, така го продавам. Това е накратко от мен. Надявам се наистина да има хора, които да откликнат на тази обява. Много от вас, и с това завършвам, ме питат и може да ме питат защо продаваш този телефон, след като толкова време си играл с него и ти е толкова любим. Ами, една от причините, сега ще ти покажа, че аз се намира точно тук до мене, е това, че преминах на просто по-различни устройства. И в момента по-съм ориентиран пак към Android, но ползвам таблет. А за телефон ползвам Sony Ericsson Mini, който е доста по-малък. Това е, няма друга причина. Надявам се, както телефон е служил на мен, така и да служи на вас. Вижте, всичко работи, зарежда се. Отново казвам, ако имате коментар по цената ви, може да направим един разговор. Така, благодаря за времето, за което сте гледали това клипче. Ако не го купите, въпреки това ви желая приятен ден, хубав ден или вечер, зависимост от времето, което гледате, и надявам се пак някой от вас да го вземе.